на всички. Аз искам да поздравя тези, които за първ път са влезли в нашия дом за молитва, хваление, за получение. Поздравяваме всички гости. Брат Едо Хаац от Германия, който между нас, който по-късно ще му дадем думата. Добре дошъл. И всички вие, които малко закъсняхте. Нека да се справим, да чуем какво ни казва Божието Слово, след което ще продължим с хваление. Давидова песен на възкачване. Ето, колко е добро и колко угодно да живеят братя в единодушие. Угодно е като онова скъпоценно мир на главата, което слизаше по брадата, Аароновата брада, което се стичаше по яката на одеждите му. Угодно е като ермонската роса, която слиза на сионските хълмове, защото Господ там е заръчал благословението живота до века. Амин. Господи, благодарим Ти за това, че сме дошли с едно сърце и ум да приемем от Твоята благодат. Дошли сме, за да Ти се поклоним в Дух и Истина. Дошли сме да Те помолим да ни благословиш, да ни обновиш сърцата и душите, да ни изпълниш с Твоето присъствие, с получението на Твоето Слово и Твоят Святи Дух да ги запечата, за да ги изпълняваме в живота ни. Благодарим Ти за Исус Христос, нашия Господ, чието име възпяваме и се покланяме. Благословено да бъде Това име, сега и повека. Амин. Нека да пеем на нашия Господ.
Христос
Исусе, ти си моя дом. От любов той е за нас, умря на кръст, смилен и сам, от безсрама. Ответно Псалом 84, който е
Край нашите песнярки под номер 12 и 5, то ще бъде списан на екрана, разбира се, и наистина ми се иска да вярвам, че това, което казваме с думите на псалмопевеца, е наша лична, моментна, истинска опитност. Колко са мили Твоите обиталища, Господи на силите! Дори врабчето се намира жилище и лястовицата гнездо за себе си, където отглежда малките си при Твоите алтари, Господи на силите, Царю мой, Боже мой! Блаженни онези хора, чиято сила е в Тебе, в чието сърце са пътищата към Твоя дом. Минавайки през долината на плача, те я превръщат в място на извори и есения дъжд е прилива. Те преминават от сила в сила. Всеки от тях се явява пред Бога в Сион. Господи Боже на силите, послушай молитвата ми. Боже, щите наш, виж и погледни в лицето на Твоя помазаник. Защото един ден Твоите дворове е по-желателен от милиони от други дни, предпочел би да стоя на прага на дома на моя род, отколкото да живея в шахтите на нечестието. Защото Господ Бог е слънце и щит. Господ ще даде благодат и слава. Няма да лиши от никакво добро ходещите с незло. Господи на силите, блажен е онзи човек, който уповава на Тебе. Амин. Чувстваме ли се благословени, блаженни, щастливи, както съвременен човек се изразява? И се сме умили, притеснени, загрижени. Имаме наистина със своите си трудности, проблеми, товари, но знаем, че сме дошли при един непорочен агнец. И за този агнец ние сега ще пеем следващата песен. На непорочният агнец. Предавам се, предавам това аз. Yeah.
тук имаше предвидено едно мило събитие. Една малка косара трябваше да е тук, но може би още не е дошла. Тук ли е? Тук е. Заповядайте. Семейство е статия ви с малката косара. Но докато се приготвят, аз ще дам думата на брат Данчо Миланов, който отдавна не беше идвал в нашето събрание поради здравословен проблем. И той иска да каже нещо, да благодари на Бога, може би. Заповядай, брат Данчо. Ето микрофона. Семейство и стати ви могат да се приготвят да дойдат по нас. Уважаеми сестри и брати, от дълбочината на сърцето искам да изкажа благодарността на Бога за проявената от Него милост. Преди повече от 2 месеца ние се молихме за снаха ни. Въпросът беше дали да се прави операция или да не се направи. Но слава Богу, операция се направи и е сполучлива. Сега от преди 15 дни при мен се яви проблем. Имам модална разширени вени, но една се запуши. И трябваше по спешност да бъда подложен на операция. За мен беше много неприятно, но сега ми е много приятно да благодарим за това, че Господ ме избави от този проблем. Оперирал съм и се чувствам добре, за което благодаря на Бога и благодаря на всички вас, за това, че вие подкрепяхте с молитвите си. Господ ни благослови. Амин. Амин. За пръв път виждаме коса. Само сме чували за нея. Аз искам да прочета два стиха само от Псалом 127. Ако Господ не съгради дома, напразно се трудят зидарите. Ако Господ не опази града, напразно ти стражари. И трети стих. Ето, наследство от Господа са синовете. Бих казал и дъщерите. Наследство от Господа са дъщерите и награда от Него е трудът на утробата. Скъпо семейство, Бояна Елина, вие сте получили голямо наследство, така казва Божието Слово. Първото е второ наследство. И какво по-радостно събитие. И ние ви чакахме и сега дойде момента. Нещо да кажете за себе си? Ами, ще пак колко не искаш, ще се разбежа. Само ще кажа, че една моя веща се избърна, благодаря на всички хора, които сте се молили за нас, защото за второ дете, последните години, когато ме питаха за какво се молим за вас, аз казах нищо не искам, единствено Бог не дари с още едно дете и се избърна една моя веща. Радвам се за това, че Бог наистина е проявил милост, както винаги. И ти прощаваме за това, че излезем от ръководството по тази причина, може би. Нали? Но не е късно, по-нататък да се включиш това. Нека да се изправим. Господ да те благослови, Косара, Господ да те благослови, да те опази. Господ да осияе с лицето си на теб и да ти покаже милост. Господ да издигне лицето си на теб и да ти даде мир. Господи, благодарим ти за Косара, благодарим ти за това, че ти си се погрижил за трудните обстоятелства, за годините на трепет и на очакване на едно, на един плод, на едно наследство, както казва Твоето Слово. Благодарим ти, че
боя били на опората на теб и тяхната вяра е силна и твърда. Благослови ги още повече, като им дадеш да бъдат добър пример за децата си, за това тяхното възпитание да бъде в твой път, да ги благословиш изобилно, като ги пазиш от влияние, които не са угодни. Молим те да благословиш и Косара, да расте в една добра среда. Молим те да възрастяваш в дух и истина, така че да те познае като Господ и Спасител от ранно детство. Молим те да благословиш и всеки един от нас в тази църква, да подкрепяме Косара и семейството, така че да се радваме на всички твои дарове, които даваш, да бъде благословено твоето име сега и всякога. Амин. Разбира се, очакваме и още едно дете, което, както се очертава, пак ще е момиченце. Доста станаха, но Бог да ги благослови. Ще се изправим да прочетеме един текст от Божието Слово, което ще послужи за наше размишление, което се намира в Деяния на апостолите, глава 15-та. 15-та глава от 36 до 41 стихове. А след няколко дни Павел каза на Варнава: да се върнем сега по всички градове, където сме проповядвали Господното учение и да нагледаме как са братята. И Варнава беше на мнение да вземат със себе си Йоан, наречен Марк. А Павел не намираше за добре да вземат със себе си този, който се беше отделил от тях още от Памфилия и не отиде с тях на делото. И така възникна разпра помежду им, така че те се отделиха един от друг. И Варнава взе Марк и отплаваха за Кипър. А Павел си избра Сила и тръгна, препоръчан от братята на Господната благодат. И минаваше през Сирия и Киликия и утвърждаваше църквата. Бог да благослови това слово. Нека се молим. Господи, очакваме Твоето благословение чрез този текст за нашият общ живот на единство. Макар често да се случва да срещаме разногласия помежду си, молим те да ни помогнеш да вникнем в Твоите поучения, какъв трябва да бъде изходът от всяко едно разногласие. Молим те да благословиш Твоето Слово не само на върху нас, което е тук днес, на това събрание, но в църквата си, в София, в България, в Германия, навсякъде, където хлябът на живота се преломява, където са събрани двама или трима, без служители. Молим те да нахраниш всяка една душа, която купнее, да научи повече, да бъде обгрижена, да бъде благословена от Твоят Святи Дух, който разяснява Твоето Слово. Молим се за приятелите ни, които сме поканили и които не са дошли. Молим се за близките ни, които не са спасени, но са чули благовестието. Молим се за болните, които уповават на Тебе и са на болнични легла. Някои от тях в мъки и в тежки изпитания на плата, както нашата мила сестра Ани Николова. Молим те да благословиш и Сърбилни. Молим те да благословиш и сестра Роси Пекова. Молим се за всички, които се възстановяват от происшествие, да благословиш и да възстановиш напълно Давид. Молим те за нашите семейства, за младежите на църквата, младежите в нашите църкви, младежите на България. Една част от тези младежи са на лагер в Ленинград и през тези почивни дни те са слушали и са се насърчавали от Твоето Слово. Молим те да ги изграждаш, така че да ги превърнеш в Твои
верни служители, които да пазиш от съблазните изкушенията на този свят, но също така да ги водиш, да бъдат смели и силни, както казва Твоето Слово. Молим се за народа ни, на страната ни, за предстоящите избори, за всичките решения, които трябва да вземаме. Молим те да ни дадеш Твоята мъдрост, да ни дадеш Твоят подход, да ни дадеш Твоята сила и благодат. Защото от кръста на Христос извира не само спасение, не само пролятата кръв очиства от всеки грях, но и ни дава мъдрост. Даваш ни да видим небесната перспектива, вечността пред всеки един от нас. Нека този народ да види по-голямата картина, по-голямата цел, Твоето благословение, което Ти очакваш да дадеш на този народ. Молим Те, Господи, за това с общата молитва, която изричаме пред Тебе сега. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме нашите длъжници. И не ни въвлечи в изкушение, но избави нас от лошото. Децата отиват в своето неделно училище, те си знаят коя стая, те си знаят и кой учител. Вярвам, че Библията има отговор на всички тези въпроси от живота на църква.
Годината е 50-та. Решението на Ерусалимския събор е успокоило вярващите в Антиохия и църквата се утвърждава. Няма излишни правила и ритуали. Зимата вече преминава и вътрешният подтик в сърцето на апостол Павел да тръгне отново, да благовества на ново мисионерско пътуване, се заражда. Той предлага на своя дългогодишен партньор Варнава да се върнат по всички градове, където се проповядвали Господното учение и да нагледат как са братята. Това ни се казва в 36 стих. И ето, че виждаме първото разногласие между тях. Разногласието между Павел и Варнава при избора на техния помощник, кой ще им помага. Варнава, разбира се, приема, но настоява със себе си да вземат неговия племенник Йоан Марко. Знаем кой е Варнава. Не се съмнявам, тези от вас, които ходят на неделно на библейски групи, някаква форма на библейско обучение, знаят кой е Варнава. Той беше изпълнен със Святия Дух, мощен увещател, милостив човек, щедър човек, готов да даде на своя племенник още един шанс. Но това, което вероятно е било някаква слабост, когато реши нещо, няма мърдане назад, неотстъпчив. Апостол Павел също имаше своето убеждение. Каза се, че Павел не пожела да вземат Йоан Марк, тъй като той не одобри неговото оттегляне месеци преди това, не одобри неговата последователност. Вероятно се опасява, че това отново може да се повтори. Разногласията между Павел и Варнава са били толкова остри, казва се, възникна разправа. Това е размяна на остри думи, бъдете сигурни. Имало е дори и викове. Павел си избира сила, който бе преди това дошъл пратеник от събора в Ерусалим да обясни позицията и също така се казва, че беше пророк, който съдействал вярващите да бъдат утвърдени в тази църква Антиохия. Той остана на терена на благовестието. Другият съборен пратеник Юда се върна, но сила остана. И не се съмнявайте защо апостол Павел предпочете сила. Моята версия е, че той сила беше добър певец. Беше добър певец, защото в следващата 16-та глава ни се казва, че заедно с Павел пееха в затвора химни на Бога и то толкова яко, че се отвориха вратите. Хубаво е един евангелизатор да има със себе си певец, който да допълва служението. Апостолът, както и да е бил възхитен от сила, от неговата смелост да устоява и пожела той да бъде в екипа му. Казва се, че те двамата бяха препоръчени от църквата на Господнята благодат. А за Варнава нищо не знаем по-нататък. Неговия живот не се проследява. Той отива, само се казва, че отива в Кипър заедно с Йоан Марк и там извършват много работа. Варнава е родом от Кипър и той би желал неговото родно място да бъде евангелизирано. И от църковната история знаем, че той е извършил много велики неща. И от Кипър неговото благовестие е пренесено чак до Северна Африка. От тук нататък Деяния на апостолите проследява служението само на апостол Павел. Но и Павел е предпочел да мине през родното си място. Казва, че тръгна през Сирия и Киликия да утвърждава църквите. Неговото родно място беше Тарс от Киликия. Така че всички имаме своите си предпочитания. Тези двама братя са имали един спор, едно разногласие, което ги разделя. И това ни учи, че и те са били хора, дори светиите могат да имат своите неразбирателства. Но това не ги прави да бъдат непримирими врагове. Те не са пренесли техния спор по-далеч. Църквата в Антиохия не е била разделена заради тяхното разногласие.
Разногласието наистина изглежда тъжно, но църквата тогава изведнъж се оказала, че трябва да спонсорира два мисионерски проекта. Единият на Павел, а другият на Варнава. Варнава отива в една посока, а Павел на друга. Това е Божият метод за тогава той да използва двама души. Неизбежно се повдига въпросът, кой е бил прав, Варнава или Павел. Вероятно и двамата не са били прави. Варнава е позволил на роднинските си чувства към Марк да повлияят на неговата безпристрастност. Много е важно да се пазим от пристрастие, особено когато спрямо роднини. Това беше, знаете, един от въпросите, които разисквахме на последното ни общо събрание преди месец. Павел също не беше прав, тъй като той се е водил вероятно от тази светска максима. Ако някой ме остави веднъж или ме измами веднъж, грешката е негова. Но ако го стори втори път, тогава грешката е моя, тъй като аз му съм се доверил. И ние виждаме по-късно, че той преоценява своето отношение към Марко, като го кани отново в екипа си. Вика го до себе си във 2 Тимотей 4 глава се казва за това. А вие знаете, че именно този отхвърленият Йоан Марко е авторът на второто Евангелие, Евангелието от Марко. Този момент, този случай ни показва, че и двамата, и Павел и Варнава са проявили гордост. В Притчи 13 глава се казва 10 стих, от гордостта произхожда само припирня. А в 15 глава 1 стих, пак в Притчи четем, мек отговор отклонява от ярост, а оскърбителната дума възбужда гняв. Този пример за Божията промисъл не бива да се използва като оправдание за разпри между християните. Да си кажем, ами те двамата светии го правят, защо и ние да не се изпокараме в църквата? Тяхната невъздържаност е била грешка, но не можем да използваме този случай, за да извиняваме собствените си невъздържани практики и страсти. По-скоро тяхната разпра трябва да ни накара да смекчим нашите критики към другите. Покаянието ни учи да бъдем строги към себе си, а милосърдието ни учи да бъдем добронамерени към другите. Единствено, Христовият пример остава чист и неопетнен. Дори и онези, които следват един и същи Господ, дори и онези, които имат един и същи свят дух в себе си, могат да имат различия помежду си. Какъв е добрият изход от един конфликт? Какъв е добрият изход? В началото на моя духовен път за мен нямаше нещо по-отвратително от това да бъда участник в конфликт. Винаги конфликта е било нещо, от което съм бягал. Но както по-късно, без мое желание, бях въвлечен в един такъв, признавам, че се опитах да изляза от конфликта на всяка цена. И това бе голямо предизвикателство и грешка. Трябваше да се уча как да излизам от конфликтите не на всяка цена. И смятам, че всеки конфликт е голямо предизвикателство за всеки един от вас, които сме тук. По-здравословният подход към неизбежни конфликти е да го посрещнем с благодат и смирение, задавайки на себе си един важен въпрос. Толкова важен, че ако не си го дадем своевременно, взаимоотношенията ни могат да ескалират и да се нарушат. Въпросът е следния. Опитвам ли се да доказвам или се опитвам да подобрявам? С други думи, дали моето желание в този конфликт е да докажа, че съм прав или да подобря взаимоотношенията си с братите и сестрите. Когато се опитвам да докажа, че съм прав, аз използвам обстоятелства около конфликта като един арсенал за атака срещу другия. Идвам въоръжен с минали наранявания от този човек. Изкушен съм да го сваля на земята и да му покажа кой съм аз. Реагирам, воден от гняв и мога да кажа неща, за които по-късно ще съжалявам.
Затова трябва да внимаваме, да порицаваме с мярка, защото не знаем дали в последствие няма да се окаже, че съжаляваме за своите си думи и мнението си за дадени човек. Трябва да поднасяме възраженията си по такъв начин, че по-късно да не се срамуваме заради тях. От друга страна, когато желанието ми е да подобря взаимоотношението, аз търся да разбера каква е гледната точка на другия, откъде идва той, каква е средата, какви са нещата около неговия живот. Вместо да реагирам в състояние на гняв, аз бих могъл да спре за малко, да позволя на Святия Дух да ми успокои, да прекъсне моите гневни импулси и да се преборя с проблема, а не с личността. Голямо е предизвикателството, един конфликт да бъде наречен битка. По-добре е да бъде наречен растяща възможност. Как бихме искали да излезем от дадена ситуация? Мога ли да кажа нещо по въпроса, без да нараня личността? Можем ли да стигнем до средно положение? Затова е апостол Павел в Ефесяни 4 глава 29 стих казва: никаква гнила дума да ми излиза от устата ви, а това, което е добро, за назидание според нуждата, за да принесе благодат на тези, които слушат. Това, което казваме, това, което сме наумили да кажем и да се изкажем, трябва да бъде една отворена възможност да продължим заедно към едни нови области на взаимоотношения. Това е добрата страна на конфликта. Това е доброто разрешение на конфликта. Имам избор да подобря взаимоотношенията или да продължа да доказвам, че аз винаги съм прав. Добрият изход. На трето място, не е вред да посочим някои съвети как да се справяме с конфликта, с разногласията. Справяме ли се изобщо с разногласията? Ето няколко съвета. Дръжте разногласията в перспектива. Не отхвърляйте личността заради това, че тя или той имат различно мнение. Защото разнообразието от мнение, както казва един автор, са подправка на живота. Да държим разнообразията в перспектива. Друго, да не отхвърляме различията, да не прехвърляме различията в други области на живота. Не трябва да обобщаваме. Много обичаме да обобщаваме. Щом той е постъпил така, по този начин, в този момент, той винаги прави така. Това не е вярно. По-добре да сме цветни, отколкото да сме униформени и монотонни. Когато функционираме като тяло Христово, един е око, другия е ръка, третия крак. По-добре да се кооперираме, да се признаваме един друг. Светът ще се удиви не от нашата еднаквост, от това, че макар да сме различни, ние сме обединени от една главна цел. Не трябва да обобщаваме също така, че дадено разногласието по даден въпрос означава разногласие по главната кауза на църквата, по главната посока на цел на църквата. Трето място, да не поставяме под съмнение мотивите на човека, с когото имаме различия. Ако си посвояваме правото да поставим под съмнение мотивите на другия, трябва да разрешим на отсрещния човек да направи същото и за нас, да има същата привилегия, да види нашите мотиви. Затова да не смятаме, че личностните различия са греховни. Ние може да имаме личностни различия, но не и греховни. Те обикновено различията се дължат обикновено на културни, на интелектуални, а понякога и на доктринални позиции. И нека да знаем, че някой не непременно трябва да бъде в общение с теб или с мен, за да бъде в общение с Христос. Ние си мислим, че щом някой не е в общение с мен, значи той не е в общение с Христос. Няма такова нещо. Също така е важно да знаем, компромисът не е грешен,
докато не включва морални или основни учения. Ръката, която е част от тялото, не се грешава, ако прави компромис, като се подчинява на окото или на импулсите на мозъка. Трябва да има съгласие помежду ни, спогаждайки се своите действия. И накрая, не се колебай да кажеш следното. Ти, братко или сестро, може би си прав, а аз вероятно греша. Аз трябва да правя това, което смятам за правилно, но аз ще уважа това, което ти вярваш, че е правилно. Колко често го казвам? Може би си прав. Може би аз греша. Колко често го казвам? Ние влизаме в конфликт и чувстваме човека като враг, а той не е наш враг. Човекът може да изглежда като враг в този момент, но той не е наш враг. Истината, че не личността е главният виновник. Влиянието на Сатана, както върху него, така и върху мен, може да бъде истинският виновник и най-вероятно истинският виновник. В момент на разгорещяване аз не мога да го осъзная добре, но ако запазя самообладание, ако се смиря в тишината, аз ставам по-бдителен и мога да се контролирам. Истината е, че разногласията и конфликтите са част от растежа в процеса на освещение. Разногласията и конфликтите са част от растежа в процеса на освещение. Защо се получават разногласия? Отговорът е прост. Защото ние сме човешки същества, несъвършени хора, които Бог обаче обича поради своята благодат и въпреки нашето несъвършенство. Всеки от нас има свои желания, свои цели, свои потребности. Когато нашите цели, желания и потребности се различават от тези на другите, може да възникне конфликт. Нашите убеждения, нашите идеи, нашите възгледи, чувства и поведение винаги ще имат някакви разлики. Проблемът не е в самите конфликти, а в начина, по който реагираме на тях. Не винаги ще е необходимо да бъдат разрешени тези конфликти. Не винаги ще е необходимо да има пълно разбирателство. И пример за това са пристрастията към политическите ни партии. И това е факт. Конфликтът е естествена част от растежа. Много пъти конфликтът е просто симптом на нещо друго. И ние вместо да разрешаваме конфликтите, се опитваме да ги покрием, да ги задушим. Никой обаче не ни е показал ефективен метод как да стигнем до разрешаване. Конфликтът има и положителна страна. Той дава възможност за израстване в взаимоотношения. Едни по-дълбоки взаимоотношения, които преди това не сме имали. Неразрешените и погребани, така да кажем, конфликти, излизат понякога от своите гробове и пречат на нашето израстване и на задоволителните ни взаимоотношения. Мъдрите хора казват на израстването растеж. Това е пораснал. Библията обаче нарича този процес освещение. За християнина освещението не е просто процес, чрез който ние ставаме по-добри, по-мили, по-внимателни. Освещението е един по-дълбок процес, един по-богат процес. Християнинът има присъствието на Бога в себе си, чрез действието на Святия Дух. И не става дума за самоподобрение, а става дума за умиране на старото естество. Става дума за приемане на Христовия живот вътре в нас, новия живот в нас. И това е свръхестественият живот, това е неестествен за плътта живот, но Бог го прави в нас. И какви средства използва Той? Агентът за промяната е Святия Дух. Той пък използва Словото, Библията, което да прониква в нашите сърца, което да обновява мисленето ни,
давайки ни ново поведение, нова любов. И още един фактор, мощен фактор за нашето освещение. Ние се променяме чрез динамичните взаимоотношения вътре в църквата, в общуването помежду си, когато дори се сблъскваме с разногласие. Бог наистина използва нашите взаимоотношения, за да ни развива и да ни освещава. Вярата в Христос най-полезно се изживява в общността на вярващите. Най-напред Бог използва взаимоотношенията в брака, в семейството, за да изгради всеки от нас като еднаква пълноценна личност. И в това ново взаимоотношение между двама души Бог използва съпругата или съпругата да изгражда другия, да се научи всекидневно да прощава, всекидневно да се покаива, всекидневно да обича повече и повече. Същия този процес в семейството се случва на друго ниво в църквата. Братите и сестрите около мен са инструменти за моето освещение. Аз съм инструмент за тяхното освещение. Дори и несъгласните с мене братя и сестри също са Божи инструмент за нашето освещение. Затова трябва да ги обичаме, трябва да ги стърпяваме, трябва да им прощаваме. Трябва да виждаме другите не като дразнители, а като божествено средство, изпратено от Бога за нашето освещение. Защото имаме една обща цел – да принасяме плодове, достойни за покаяние, да принасяме повече плодове от Святия Дух. Нека да не изгаряме мостове на взаимоотношения. Нека да изграждаме такива здравословни връзки помежду си, че да не позволяваме каквото и да е разногласие да се превърне в пожар на моста. Господ Исус Христос трябваше да премине през най-страшния конфликт, разразил се някога в човешката история. Трябваше да се сблъска с най-ужасното противоречие. Това между Святия Бог и грешния човек. Трябваше да стане грешен заради нас. Трябваше да отиде на кръста, да вземе на себе си нашите беззакония. Трябваше да задоволи справедливия гняв на Бог Отец. Като стане агнец за план, трябваше да послужи за примирението ми. Това бе неговото разрешение. Това бе неговото разрешение на най-грандиозният конфликт в човешката история. Нека да приемем този мир, който Той ни дава, който Той ни подари чрез кръста. И нека да живеем този скъп негов мир в отношенията помежду си. Да го изживяваме постоянно. Да познаят хората, че сме с Исус. Да ни помогне да преодоляваме всички предизвикателства, които срещаме в отношенията помежду си. Бог да ни благослови. Свети Йоан, очакваме Твоята намеса в нашите нелеки взаимоотношения, но Те молим да ни дадеш повече от Твоята любов, повече от Твоят пример, повече от Твоето единство. Благодарим, че Ти си главата на това тяло, а ние сме само части, да се съобразяваме с Твоята върховна воля винаги и всякога. Амин.
познавам две песни от сестра Светлана Цирева, ако сега не успях. Може би не е позната на нас. Благодарим се пак за този музикален момент, който със сигурност ни помага да асимилираме това, което имаме като внушение и може би някой от нас се моли през това време. Между нас имаме скъп гост, представител на организацията Густав Адолф Верке, който дълги години подпомага изграждането на молитвени домове, храмове в нашата страна от целия спектър на Евангелският алианс. Ще приветствам брат пастир Енно Хаакс да излезе отпред и да даде своите поздрави от името на организацията и от името на църквата, която идва. Dear brothers and sisters in Jesus Christ. Скъпи брати и сестри в Господ Исус Христос. It's very nice for me to be here with you to celebrate this service in the Sunday morning. Много е приятно да бъда сред вас и да празнувам тази това богослужение. I cannot understand all of the words of the pastor. Не можах да разбера всички думи на пастора. But I had the opportunity to hear something, some notes, some points. Имах възможността да чуя някои точки, някои определени моменти. About disagreement or something like that. Във връзка с разногласията или нещо такова. I think it's very important to talk about that and talk about reconciliation. Аз мисля, че е много важно да говорим за това и да говорим за помирението. I'm a pastor from Germany of a Lutheran church. Аз съм пастор в Германия в една лютеранска църква. At the same time, general secretary of a church agency named Gustav Adolf Werke. В същото време генерален секретар на една църковна организация, която се казва Густав Адолф Верк. We are helping Protestant Christian people, churches in diaspora. Ние подпомагаме християни църкви в диаспората. Means we like to build bridges. Което означава, че ние искаме да строим мостове. And to look for that what can us unify. И да търсим това, което ни обединява. I think that's very important in a Europe with a lot of disagreements. Аз мисля, че това е много важно в една Европа сред много разногласия. Like Christian people give an example how we can be together. Като християни да дават пример как можем да бъдем заедно. And my the time here in Bulgaria was to keep closer the relationship to your church. И моята задача тук в България е да се сближа повече с вашата църква. Like to help like Gustav Adolf your church to maintain your churches in Bulgaria. Ние искаме като Густав Адолф Верк да подпомогнем вашата деноминация да подпомага и развива църквата в България. And to give a sign of solidarity in a Europe who need a lot of solidarity И да дадем един акт на солидарност в Европа, която има много нужда от солидарност. Please pray for us in Germany, pray for our agency, our church. We will pray for you. Моля ви, молете се за нас в Германия, за Густав Адолф Верк, за нашата църква и ние ще се молим за вас. God bless all of you. Бог да благослови всички. Благодаря. Моля ви да занесете поздрави на вашата църква. Имаше една инициатива, която духовния съвет ще разгледа и вероятно настоятелството от един наш брат да се грабнем с един 50 местен автобус и да отидем в Германия да празнуваме 500 години реформация. Което все още стои на дневен ред. Той малко ни оплати страстите вчера, като каза, че няма да намерим хотел там, свободен. Всичко ще трябва да бъде пълно. Дали е така, ще видим. Бог да ни помогне да осъществим тази мечта заедно, ако за Него слава и за наше израстване. Богослуженията са, както знаете, в неделя сутрин от 10 часа, вечерта от 18 часа.
Следващата неделя е ден на евангелската песен, която е по-особена. Проповедта ще бъде по-кратка и свързана с силата на евангелската песен, за сметка на това хората ще изнесе една богата програма, да не кажа голямата дума концерт, но едно общо тържествено богослужение, в което ще можем всички да хвалим нашия Господ с прекрасните евангелски песни, които имаме. Вечерта, същата вечер на 12-ти вечерта, ще имаме класически концерт, предимно християнски автори, един камерен ансамбъл, камерен оркестър класика с диригент Светослав Лазаров. Някои от изпълнителите ги познаваме от общите концерти с Молриджуи и те са един прекрасен състав, около 15 души и предимно Штрайнков оркестър, така че помнете следващата неделя сутрин и също така вечерта. Кафе Книжарницата работи, както знаете, всяка неделя. След службата можем да намерим място за общуване. След кафето може да намерите и двумесечната духовна манна. Може да посетите и библиотеката отгоре, да видите интересни книги, да вземете интересни книги за четене. Едно съобщение, което го няма в бюлетина, което е в края на таблото, е, че последващата събота на 18 март ще има един семинар, посветен на реформацията. Един друг гост, който ще ни проповядва тук, на това място на 19-ти. Той ще води семинара, посветен за реформацията. Ехото на реформацията. Нека да помним те събития. Също така, едно друго важно съобщение, че на Съюзно управление съобщава на всичките църкви от нашия съюз, че на 7 и 8 април в Евангелската съборна църква в град Първомай ще се проведе годишния събор на съюза. Избор на бюро, както знаете, доклади, споделяне живота на църквите в молитва, приемане на бюджет, предложение на съборния съвет. С тази цел, последната неделя на месец март, на 26-ти, ще имаме едно кратко извънредно събрание с първа точка от дневния ред – избор на делегати за този събор. Трябва да избереме 7 делегата за да присъстват на този събор, освен членовете по право. Нека да помним това извънредно събрание и събора през месец април. И едно Вестник Зорница, да, не забравяме, Вестник Зорница. Това е февруарския брой на Вестник Зорница. Всеки път има повече и повече интересни статии. Заслужава се да ги прочетем и да го подарим на някой, като го прочетем. Една друга молба имаме от Втора 50-та църква в София. От дълги години те се борят да закупят мястото или да им бъде предоставено мястото, терена, върху който лежи старата църква, която от 49-та година. Те правят своите сериозни усилия за това. Те искат да изградат на това място и нова, по-голяма сграда, тъй като мястото наистина е малко. Тяхната молба е всички църкви от София да ги подкрепят с подписи. Събират подписи, започнали с събиране на подписи, до 19-та събират подписи. Там в края сме окачили на стената една таблица с графи, имената, данните и подпис, че сме съгласни, подкрепяме предоставянето на терена за Евангелска църква. Тези от нас, които са готови да подкрепят тази църква, нека да намерят този списък и там това табло, за да се пишат и да дадем рано или ръка на общение на тези наши
братя от друга църква. И да се молим за това да бъде факт. И ако съм изчерпал всичките неща, надявам се, да завършим с едно радостно събиране на даренията за Божието дело. Едно на Христа. Песен, която говори за единството, което трябва да има между си. Това е 518-та песен, но тя ще бъде изписана на екрана. По време на тази песен ще се върнем всички тези доброволни дарения, които сме си приготвили още от вкъщи, надявам се. С малката посада също, сега и през вековете. Амин.